Здравейте, приятели, аз съм Оре и много обичам да пътувам. В България има 39 планини и ние с Тони се качваме на най-високите им върхове. И Миро, разбира се, е с нас. Днес къде ще се качим, Тони? На една планина Стъргач. Трябва да е и там някъде, на най-високия връх. Асанов се казва той. Нямаме GPS трак. Миро е пропуснал да го качи на GPS-а, който пък си носим. Няма маркировка, но пък ни казаха, че има мечка и вълци. Току-що срещнахме на любезна дама. На Хъсани. Да вървим по-бързо. Оставихме колата на беседка и там има чешма. Последната вода по целия маршрут, който пак казваме не е маркиран. Нова Ловче се нарича населеното място, селото от което тръгваме и само нагоре. Деня е дълъг, края на септември месец и е доста топло между другото. Очаквам да е по-студено. Хайде! Бързи леки отдавна не е в сила. Сега да ми се смеят хората. Ма то се засмях. Ма това не е възможно, дето го виждам. Даже няма напълно да се съблекаш. Аре, верно ли? Не е сигурно. Виж, подвява лекичко. Качихме някаква височина, приятели, и от тук има прекрасни гледки, може да видите Славянка отзад. Има видео в канала за изкачването на Гоце връх, може да го гледате, ако не сте. Ние напредваме и след малко ще попаднем в по-гориста местност. Не знам дали ще имаме точно такава гледка. Долу са поляните, които са към селото, изглеждат обработваеми и се натъкнахме на есенни минзухари, нали, Тони? Да. Добре, че Тони да ми каже, тя толкова много знае за всички тези растения. Обичам просто цветята. Мечка страх, мен не страх. И който се страхува от мечки да не ходи в гората. Има такива, които се притесняват от мечки, но все пак са в гората. Лапчката. Мощното и тяло е стъпило тук. Е, точно е от тук е минал, виж? Да. Виж път. Нямам работа на там. А, ние сме вляво. Е, там е пътек. Да забием рязко вляво. Все по-гъсто и гъсто, приятели, но пътеката горе-долу си е различима и ползваме и трак. Мир успя да го свали все пак, за да имаме и ориентир и постоянно виждаме изпражнения. Предполагаме, че са на мечка, може и да не са. Нямам идея. Силно наистина се надявам да не я видим. И какво мислиш, ще я видим ли? Флор се очаква. Не я очаквам, аз с голи ръце не подготвам този. Лони, брати, ето още една сега. Обаче е хубаво. Зелено, спокойно. А пътеката? Пътеката я позагубихме лекичко. Трудно
трудно може да се говори тук за ориентир, но все пак малко под върха едно дърво е маркирано по този начин. Много е субективно всичко. Къде е върха всъщност? Върха е нагоре, само нагоре, защото трака води малко така за обикаля, има паднали дървета, ние решихме директно нагоре. Това беше ориентира за нас. По-добре нагоре. Ще видим дали е правилното решение. Качихме и него 1218 метра с пътека, без пътека, с леко пух от мечката, но все пак сме тук. Бях приготвила за Миро и Тони да сготвя тук върха, на върха нещо специално, защото Тони отдавна ме посеща, че тази традиция се изпари нещо в последно време. Може би ме мързи, може би връчите са по-кратки, знам ли. Обаче много рано дойдохме, честно казвам, приятели. Много сме добри. Да, ще изчакаме до следващия връх, защото имаме още един връх за качване днес. Навити ли сте? Да. Тони винаги е на моя страна, Миро държи камерата и не може да диша, така че и той е навит. Обаче пък моите приятели от Рокко ни черпят с шоколад, така че аз ще го споделя с вас. Това са ми любими моменти на всеки един връх. Да се почерпим с нещо сладко. С бадеми. И за Миро има и после остатъка за мен. Правим кратка почивка. Тук наистина е доста приятно и сме някакси на закътано изолирано място с дъбравата. Задължителните снимки с знамето не може без тях. Да, кратка и сладка. И слизаме надолу към колата, защото ни очаква още ни връх. След около 45 минути прекарани в колата по красиви пътища, сме на изходната точка за следващия връх, който се нарича Чиплак Баир и е най-високия в планината Боздак. Боздак и Стъргач са едни от най-удалечените планини в България и се намират до гръцката граница. Може би никак не е случайно, че гранична полиция ни спря малко по-надолу, преди да стигнем до селцето и поиска документи и разни други неща. Много бяха любезни хората и ни казаха, че няма само една мечка в района. Мечките били три. Може би за сметка на вълците. Да, нищо не спомена за тях. Аз затова си взех, как ги нарече Тони? Мечегон. Новото ми устройство Мечегон. Надявам се да нямам нужда да го ползвам, но все пак ще се забавляваме. Обещала съм и да сготвя, да видим. Тръгваме по пътеката и ще ползваме GPS трак, защото и тук няма никаква маркировка. Хайде! Чакай малко, как работят мечегоните, не разбрахме? Мечегоните работят така, а изходната точка, където сме оставили колата, е село Беслен. Ето така работят мечегоните. Спокойно идваме с мир. Обиколката и посещението на 39-те най-високи върха на всички планини в България изключително много ми харесва, защото какво? Попадам на места, на които най-вероятно иначе не бих попаднала. А някои от тях са много интересни, вълнуващи, отдалечени. Изобщо едва ли бих дошла тук. Но тук също е много красиво, спокойно. В момента е 29 септември и се чувствам сякаш съм в разгара на лятото. Много е горещо. Много! Ето ги Тони и Миро. И едно магаренце. Здравей! Не ти ли е горещо? Вървим по широк път. Изглежда съвсем постижим за висока кола. За тези, които искат да спесят част от него. И тук има изоставени застави или някакви други постройки.
доста е горещо, както ви казах. Спряхме за малка почивка с гледка. Тони добре е застанала на сянката. Аз съм тук, леко на припек. Края на септември месец. Тази година беше зверска жега и не е случайно, че юли месец е най-топлия месец, откакто има измервания. Според експерти, основната причина за натрупването на тази топлина в атмосферата са парниковите газове, които се получават вследствие на прекомерното горене на полезни горива. Вместо да изключваме печката през зимата, за да спестим енергия, по-добре да се изолираме от зимата. Плоскостите Rockwool, които са направени от каменна вата, помагат за това. По този начин, ако се изолираме с тях, можем да намалим топлоенергията поне 70%. Аз не мога да се изолирам от прекрасните гледки, които са тук, в тази планина, наречена Боздак. И е време да вървим, защото загубихме не малко време тук. Тони, дремна ли? Хайде да вървим! По-вкусни са от манатарката. А, лиси, сърмичка, какво е то? Да. Мечката идва на края. Тук сме. Вчера. Честно. Нещата загрубяха, приятели. Какво? А ние малка, гледай кога го... А виж, това е задното кръче на мечката. Ужас. Мечи стъпки. Тук що един заек се стрелна и аз на шега казах, че след заека идва сърничката, идва вълка и след това тя, мечката. Да, но не видим, само под формата на лапички. А, виж пак тук е другата лапичка. Всъщност не са много малки. Виждате ли? Не, тази е вълчко по-голяма. О, да. Това е предната лапичка, това е задната лапичка. Но, са пресни. Лоша работа. Колко става до върха? А до върха остават 20-30 минути. А сега, ако имаш мечигон? Имам по-голямо нещо. Естествено, че не съм е взела за отбрана, то е смешно. Но, поне, създаваме шум. Топа! Какво му трябваше пък и на този гранична полиция да ми казва, че били три мечовки? Както казват някакви части на България, мълчи си! Тони, давай! Ехо, ето го! Чиплак Баир, най-високият в Боздак, 1091 метра. Тук сме в България, тук сме в Гърция. На плаж. И не си да е малко по-слънчево в момент. Няма си знаме, няма си табела, но наоколо имало три мечки. Сега задължителните снимки са знамето. Лорче, що викаш? Викам, за да могат и българи, и гърци да ме чуят. И трите мечки. И някак си тук е особено малко по-закътано и не става за готвене. По-надолу ще нагостят Тони и Миро с един специалитет от района, но все още е слънчево на поляната, която харесах, когато слезем там. Сега снимките обаче. Ще правим суловар. Ястие е типично за този район. Гоце Делческо и така нататък, май Банско правят. Ако е така, напишете ми. Ще запържа в масло купчета хляб. Всъщност залци хляб, защото нямам дъска сега, за да ги нарежа повечко. След това, когато станат златисти, поръсвам с натрошено сирене и ще има едно яйце. Тони, надявам се, че обичаш яйце. Яйцето ще бъде, забележете, поширано и отгоре завършваме с пушен червен пипер. Не знам дали местните хора го правят с пушен червен пипер, такъв имах, такъв взех. Се надявам обаче да стане много вкусно. Отдавна не се е случвало да готвим на връх. След толкова много върхове заедно, дори аз вече се включвам в готвене. Много добре се справяш, много добре. Сега ги оставяме, ще ги покрия с капачето, за да са топли все още, докато станат яйцата. Тук капачето е малко. Планината това за подробности. Просто ги смени. Сол във водата. От свободни кокошки.
маслото вече може леко кафяво да стане, не е проблем. Червен пипер, дошъл от Испания. О, как хубаво замириса. Мисля, че всеки би го харесал, защото е като препечена филийка, към която има с масло, сирене. С елементи на циганска баня. Ами да, абсолютно! Две яйца. Никога не съм яла суловара. Кажете ми въобще, така ли се нарича в Гоце Делчевско това, което забърках сега за Тони и Миро? Тони, заповядай първото за теб. Нали е широко яйце? Абсолютно, да. Супер. Яйце, ето тези, които искаш. И как е на вкус? На вкус е супер. Планинска хижа при Лора, заповядайте. Тук са най-яките специалитети. След това трябва да завършим по още по-подобаващ начин това ходене в планината. Доброто ходене в планината все пак трябва да завърши така. Качихме още два върха и Тони, не мога да повярвам, че остават само 3. 39. Само 3, разбирате ли, приятели? Толкова е хубаво, толкова е сладко. Днес брах, не малко страх. И все пак, ако знаете откъде е дошъл този лав, мечка страх, мен не страх, много е нелепо. Кой го е измислил? Кажете ми, напишете ми. Хубава панорама. Тук сме в село Теплен и се радваме на красивия залез. Той е отдавна мина, но все пак. Бира, чипс и така. Радваме се на нездравословните храни, но е хубаво. И да знаете, Миро вече ни пришпорва да приключваме, защото и той иска да седне и да пие, но видеото не свършва тук. Утре ще има още интересни неща да се случват. Силно се надявам. Много върхове се виждат. На другата сутрин е време за разходки. До Гоце Делчев се намират китните селца Ковачевица и Лещен. Първо ще се разходим в Лещен. Много ми харесва разходката из Лещен. Приятно е, спокойно. И всички тези стари къщи с каменни покриви, каменни зидове, дърво, коминчета, които пушат. През 1838 година е изградена църквата Света Параскева тук в Лещен. Имало е и килийно училище, сега ще обиколя. Чувате, може би някакви хора поддържат зелените части, има и строителство, къщи се реставрират. Много е хубаво в Лещен, малко е, кокетно е и всички къщи са в един стил. Вече в Ковачевица, съвсем близо се намира до
лещен, така че много лесно се съчетават. И въобще тези два върха, които изкачихме вчера, са перфектна отправна точка да направите един прекрасен уикенд тук в района и да посетите тези села, запазили много български дух и традиции. И сега ще тъкаме из уличките и после ще седем някъде да хапнем. Падете в Ковачевица, посетете и музея. Малък е и с много приятни експонати. Някои ме връщат назад в миналото, като ето тази чешмичка. Много съм и се радвала като малка. Хубава разходка направихме, качихме два върха и посетихме любими селца Лещен и Ковачевица. Остават само още три върха, не мога да повярвам. Благодаря на Миро и Тони, че са с мен и на вас, приятели, че гледате тези видеа. Оставете ми коментар, харесайте видеото и не забравяйте да го споделите с най-близките си хора и да ми напишете били ли сте по тези места, на тези върхове и в тези селца, които посетихме с Миро и Тони. Чао и до скоро! Аз съм Лора, приятен път! Thank you.